На теб не ти ли се искал да си заминеш в твоята си страна, при твоите си роднини? Аз може живи в Канада, може живи в Америка, може живи в Дубай, има семейство там. Маскат, Оман има. Мой баба арабски идва да Маскат, това принцес за Маскат. Аз живи в Занзибар 14 години, може Танзания. Аз искам тук също. Хора има сърце тук. Кога има храна, всички бъде яде пияни. Разбрали? Разбрал си ти тук идеята на българина, да е около маса с храна, с пиване. Няма само храна. Тук има домашни ръки. Арабия не може пияне. Разбрали? Има домашни ръки, има хора. Тук Родопски, без студено, без ракия. Много студено. С две думи, тук е сърцето ти. Да, тук има много голямо сърце. Your heart is here in Bulgaria. Your heart is here in Bulgaria. Да. Is your heart here in Bulgaria? Аз не искам друго град, само тук в България. Вие имате много интересна комуникация. Ти му говориш на английски, той отговаря на българо-зинзиб. Ами някой път трябва да ви кажа, че ако едно изречение има 5 думи, ние използваме 5 различни езика в едно изречение. Ние включваме неговия език е суахили. Суахили, това е езика на Източна Африка, Занзибар, Танзания, Уганда, Кения, те говорят на суахили. Неговото семейство изцяло говори на суахили. Свикърва ми изобщо не разбира английски. 8 езика разбираш. Да, суахили, гуджарати, панджаби, урду, фарси. Кога тръгваме Италия, италиански. Кога тръгваме Франция, франски. Тук Родопски малко по-ти е труден. Родопски е труден. Разбирам малко. Още малко, 20 години, разбирам перфектно, няма проблем. Кажи ми най-смешната история от тук, Родопска, която си чул или ти се случила на теб? Кога първи път мой дядо искам картофи, аз казвам, хайде нагоре. Къде е там? Искам малко работа. Тръгваме фалитор на градина. Аз не разбирам какво е това. Мириша малко е. После муле идва. Аз съм майстор да муле. Ди. То муле тръгваме. Това спорачка. Това означава спирачка, да. Тук много хубаво храна. Няма всичко натурално, разбираш ли? Няма химикал. Кога картофи 100%. То Англия казвам това органик. Разбираш, фасул, моркови, всички натурални. Няма химикал. Аз обичам така. Да, в нашия ресторант ние даже имаме една голяма градинка, имаме една вила в стойките, имаме една голяма градинка, така и си я отглеждаме с него двамата. Като хоби, така, понеже... Като хоби, да, защото нямаме друга работа. Не, имаме много друга работа, но това ни е хоби. Той много обича всичко, той да си го отгледа. Грах, моркови, картофи, маруки, лук, всичко. И в повечето случаи, да, много плодове, такива малини, ягоди, такива неща в големи количества сме насадили. Правим си сладка тук за нашите приятели, гости. Правим разни такива. Аз искам да ви станем приятели. Вие вече сте ни приятели. Разбрали сега, значи... Изпросихме си сладко. Друга седмица ще дойдем, но без камера. Освен, че всичко си отглеждате сами, механата, ти готвиш с майка ти, нямате друг персонал, готвачи. Хотелската част също сами си поддържате? Сами си поддържаме хотелската част. Сами си строим къщите, ние имаме 2 вили още освен тая. Сами той баща ми си строят, даже той много добре така разбира колко пирон, колко санта, метри, едни такива много интересни български думички използва. Даже някой път ми е смешно, като каже, Вез, дай ми метър да меря колко санта. Той както го чува, тъй го помни и си мисли, че това е. Това е правилното. Или като някой път, да речем, той не може да каже аз те чакам, ми казва, аз съм чакам за ти. Което е, дали в началото на мен не ми правеше впечатление, неговия начин на подреждане на изреченията не ми прави никакво впечатление, но на приятели прави. И даже измежду наши по-близки приятели буквално си говорим на такъв език. Хайде аз съм чакам за ти, хайде бе, като каже той някой път, хайде бе, яделе пияне малко. Нали, те така говорят. Те си развалят българския на момента, в който влезнат в хотела.
Даже и Атанаси, той така е на развалено българско мишмаш, английски, така си говорим. Атанас, ти помагаш ли им всъщност на вашите? Да. С какво? Кухнята нещо или им свириш? Като общ работник горе. Освен обаче, че си общ работник, аз съм сигурна, че им помагаш и за отглеждането на зеленчуците, плодовете и в хотела. Обаче ни кажи защо си облечен така. Ще свира днеска с гайда и традиционна насия. Това е традиционна родопска. А къде се научи да свириш на гайда? Кога? Кой те научи? Моят господин в общински детски комплекс тук в Чепеларе и започнах преди година и половина горе-долу. Защо реши пък гайда точно? Що не е някаква електрическа китара, да кажа? Да играе. Аз много обичам да играя народни танци, играя от малка. И Ще така... си кажеш ти, че ти си го убедила и си го накарала там да ходи. Не точно, обаче аз много обичам да играя и той даже сега някой път, като си репетираме тук в меканата, той ми свири, аз играя, айде това да изиграем, айде това и така, да, той сме голяма комбина. Приятелството с Фреди Меркюри не доведе ли до развитие на някакъв музикален талант и при тебе? В Занзибар всички така. Всички пеят? Да, кога има мюзик, има тарамбука, какво, разбираш ли? То много години Фреди Меркюри тръгваме на пиано. А години колония, англичани колония, няма никой разбира какво е пиано. Всички са много музикални, всички са едни такива засмяни, изобщо живота им е много, не знам, много весел. Те изобщо не знаят разлика, материалното за тях не съществува, разбирате ли? Всички са си весели, дали днеска им, важното е нещо да хапнат, да сложат в ремите, нищо друго не ги интересува. За утре не ги интересува дали ще има. Абсолютно, такива материални блага, ядат си, пият си, пеят си, за никъде не бързат. Да, точно така, абсолютно това е Занзибар. Живота там е съвсем различен. Аз даже много пъти съм казвала, че това е дестинацията за почивки. Хората малко да се научат на доброта. В днешно време тук така не е погълнал този материализъм, че просто се убиваме сами. Изяждаме се сами. Още мъничко време остава, докато се качим горе. А това е нашия приятел Панайот, който ни осигури екипировка. Здравей! И аз ще дойда. Здравейте. Да. Участваш в предаването Градски забивки. Да. Как се чувстваш? Прекрасно. Първите стъпки в ските почват съответно от оборудването. Нали, екипировката трябва да бъде добре напасната, да е подбрана съответно добрата височина ски и обувките да бъдат, нали, удобни. Моите са много удобни. Да, чудесно. Те са правени в Чепеларе, това също трябва да се знае. Затова са удобни. Леле, правени в Чепеларе, я ли са? Да. И след това, значи, първите стъпки почват, нали, от скиора трябва да се научи как да пада, да става правилно, да ходи с ските, да се изкачва, да се обръща. И след, нали, това, нали, почва право спускане и до края на деня, да речем това първия учебен ден, нали, трябва да може да спира с рао. Не знам какво е това спиране, обаче честно да ти кажа, според мен първо трябва да се научи как се качва на този лифт, който не спира и май се качва в движение, нали? Да, значи в движение, но всъщност лифта, преди да се качите на него, седалката, нали, се движи бавно и като слизате от лифта, седалката, нали, пак се движи бавно. Така че не е чак толкова трудно. Айде да се качваме вече, а? Готови сме. Аз нямам търпение, а ти? Виж, че трепера целия от нетърпение. Качваме се на лифта. Много е страшно! Светли
краката, внимавай. Там виж. Слизам, скачам и тук долу, докато е ниско. Ето, после ще стане по-ниско, там те съветвам да скочиш, предполагам. По-високо ли? Да, достатъчно е да си търчиш пето. Виж колко дълго си. Ако си изпуснеш тепата, какво става? О, няма планче, после трябва да тепаш пеш. Това е ужасно. Много. Искаш ли да ми държиш ти за по-сигурно? Не, ти добре си хванала, аз си държа легенчето. Светло да не спуснеш камерата. Да. Не мога да си довършим документалния филм за Чепеларе. Вълнуващо ли е? Да. Първи стъпки в ските. Enough is enough. It's time I get out of here. Ние продължаваме да изучаваме българо-занзибарския. Намираме се в някъде из Родопите, всъщност не е някъде, това е Чепеларе. И продължаваме да си говорим с нашите нови прекрасни приятели. Страхотно нестандартно семейство. To welcome your television Yes. company. Кажем добре дошли на вашето предаване. Ако аз мога да превежда в ефир. For all your viewers, we would like to sing you a song. За всички ваши зрители искаме да ви изпълним една занзибарска песен на суахили. Любовна. 3, 2, 1. Малайка, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami mi fanyedi, kijana mwenzio. Nashindwana malisina wenge kuwa malaika. Много сте добри, наистина.